Здравейте, аз съм Боги, това е моето шоу. Искам да започна с много тъжна новина. Получих много критика, много хора, които казаха: Боги, ти се опитваш да имитираш Late Night Show, но къде е твоята публика, Боги? Къде е публиката ти, Боги? Кога ще излезеш най-накрая от козета на дядо си и ще станеш мъж? Не гледайте в коментарите, няма да видите там това. Тези съвети ги получих в редица анонимни обаждания, в които дълбок мъжки глас, дигитално обработен, ми ги каза на турски. Но да не изправим в подробности. Това, което аз искам да кажа, че съм напълно съгласен, и затова днеска за първи път поканих публика в моето шоу. Здравейте, Йоанка, Росен, Георги. Да, аплодисменти. Дайте си ги, дайте, вие заслужавате. Как сте? Добре ли сте? Деви, малко гостоприемство да покажем на гостите. Благодаря. Не знам къде да гледам, към публиката или към милионите. Но искам да кажа, днеска сме подготвили страхотно шоу. Как да не сме подготвили, като дори да не е страхотно, няма кой да ни арестува, защото полицаите стъчкуват. Полицаите стъчкуват за пореден ден. Значи след като най-накрая махнахме имунитета на Сидоров и той се завлачи към дупката, от която е излязал, вече полицията явно има толкова свободно време, че решава да протестира. И хиляди полицаи в цялата страна протестират срещу ограничените им възнаграждения. Сега, аз не знам лично какъв им е проблема, след като никой не им е ограничил основния източник на приход – подкупите. Но аз ги разбирам, въпреки че те по закон не могат да протестират, но те са много закони, сега ще ги помните да не са адвокати. Но те естествено, че искат да протестират, след като на толкова протест след протест, те стоят там и пазят хората. И те не искат ли един път и те да се разходят по тези жълти павета, с които обикновено ги замярват? И полицаите продължават да заплашват, че ще продължат по същия дух да блокират главни пътища, сигурно после, не знам, ще блокират метрото, Дунава, порите на деца с акне, не знам. Но в общи линии те ще правят това, в което са най-добри, да стоят на едно място и нищо да не правят. Още една новина от страната. При нас пристига мумия на извънземно от Мексико. Ето вижте за какво става дума. Мумия на 50 см извънземно показват София. Той пристига от Мексико, ще бъде изучено по време на конференцията, която от утре събира учени от цял свят. След като Ани Салич го казва, не може да е инак, а все пак тя е работила с Юксел Кадриев толкова време. Освен това искам да кажа, че извънземното идва от Мексико в България, защото на американската граница е било спряно от Доналд Тръмп. Но искам да погледнем какво казва професор Филипов от Центъра за космически изследвания в БАН. Те ще покажат и това модифицирано човече и се счита, че това е някакъв мутант. След като се прави ДНК анализ, се оказва, че това няма нищо общо с ДНК-то на човека. Разбира се, след като няма нищо общо с ДНК-то на човека, не може да е нищо друго, освен да е извънземно. Аз мисля, че професор Филипов трябва да стане детектив. Господин, имам лоши новини за вас. На местопрестъплението ни открихме ДНК от човек. Трябва да стигна до логичното заключение, че жена ви е била изнасилена от извънземно човече. Такива като мене са посочени за лудниците, нали? Съжаление, една тъжна новина от света. В Казахстан антилопите сайга масово измират. Цифрите са потресаващи. За един ден са измерили 85 000 антилопи, следващите няколко дена още 60 000. И докато учените се опитват да определят каква е причината за това нещо, има теория, че някой зъл човек е показал на животинките огледало за първи път. Посланника на Казахстан у нас си оговорил час с доктор Енчев, за да обсъдят възможността пластичната хирургия да спаси животните. Най-накрая излезе филма с Бонд. Не този филм. Да, така е по-добре.
Трябва да ви кажа, че аз вчера ходих да гледам филма и много ми хареса, не искам да ви издавам никакви тайни, но ще ви ги издам. Както във всички останали филми за Бонд, историята е Бонд кара скъпи коли, има скъп часовник, пие скъп алкохол, спи с жени, убива хора. В общини историята във всеки един рап клип. Но този филм е уникален по няколко показателя. Първо, свикнали сме да виждаме момичета на Бонд в филмите, но сега за първи път виждаме момиче на Бонд и баба на Бонд. Второ, това е най-скъпия филм до момента за Бонд правен, ако не броим пластичните операции на актьорите в този филм. И аз замислих така, добре, защо трябва Бонд да бъде непременно англичанин? Какво са по-специални англичаните от нас? Те живеят в хралупи на хобити и пият чай с мляко. Какво е толкова специалното? И си казах, не може ли ние да намерим някой така на средна възраст мъж, който се харесва сред момичетата и е сравнително популярен? Разбира се, това е Милко Калайджиев. Това е нашия Свиленградски 007. Естествено, на него не му трябват специални оръжия от Q, за да се бие с лошите. Той просто уврежда мозъчната им тъкан със своето пеене. Хората, които ме познават, знаят, че аз се паля най-много от керосин и от американски филми. Но понякога, като гледам някой филм, ми става гадно, защото или не мога да разбера точно какво се казва, или не е преведено както трябва. Но това е нормално, защото става дума за английски език, все пак, който се извежда от англо-фризийски диалект на англосаксонските племена, които са отишли в Великобритания. Но като цяло искам да кажа sometimes win, sometimes lose. Затова аз като фен на филмите, реших да направя нещо по въпроса и направих следния сегмент. Филмови и ТВ хвани фрази. В сегмента Филмови и ТВ хвани фрази ние вземаме реплики от известни филми и телевизионни предавания и им даваме истинското им значение. Ето, например, ще започнем с известната реплика, изречена от Клинт Иствуд в филма Внезапен удар. Go ahead. Make my day. Истинското значение е: Отиди напред. Направи моя ден. Следващата реплика е изречена от Кларк Гейбъл в Отнесени от вихъра. Frankly, my dear, I don't give a damn. И реалната реплика е: Честно, моя мила, аз не давам един проклет. Следващата реплика е от Джак Никълсън в филма Сиянието. Here's Johnny! Ето как би звучало това на български. Тук е Джани! Следващата реплика е от Патрик Суейзи в Мръсни танци. Nobody puts baby in a corner. Ето и българския вариант. Никой не слага беби в ъгъла. Последната реплика е от малко по-нов филм. Тя е изречена от героя на Любо Нейков във филма Автомата. Ето я. Hey you, get away from that crane right now! Но всъщност Любо Нейков иска да каже следното. Ами плащате на колена! Аз бях, че вече е ноември. November. Точно така. Това е поредното доказателство, че живеем в гейски времена. Ще ме попитате, добре, Боги, защо? Ами, защото ние в 21 век сега се нуждаем от празник, специално да си спомним как са изглеждали мъжете в миналото. Специално сега ще си пуснем мустаци, да сме на 20% по-близко до това как са изглеждали нашите бащи и техните бащи. Значи, в миналото мъжете са тренирали тялото си, като са секли гори и са строили къщи и мостове. В момента пием мляко на прах и правим следното нещо преди работа. В миналото мъжете са мъкнали жените си в пещери, където са правили любов с тях пред мечка. В момента слайпваме вдясно и се разделяме сметката на две. В миналото мъжете са превземали и владели. В момента се превземаме и не може да се овладеем. Но не искам да хейтя чак толкова. Наистина, единственото истинско нещо, което е останало в мъжете, е простатата с нейните проблеми. С това, момчета, пускайте мустаци ноември месец. Не знам каква връзка има това с простатата, но това е добра инициатива. Това да си пуснеш мустак ноември е малко като да отидеш на връх Шипка. Спомняш си за славното минало и по пътя на всички им става лошо. Още една новина от България.
Трима осмокласници, две момичета и едно момче, са излезли между часието, са се напушили, станало лошо, отишли са в болницата. Това е новина в София, ежедневие в Сливен, но трябва да го отразим. Като цяло, първо искам да похваля децата, защото излезли са между часието, браво на тях, те са възпитани, няма да прекъсват така разсъжденията си по конфликта между човека и природата в днешната спирала на Йордан Радичков. Другото нещо, което искам да кажа, е, че те като са отишли в болницата и им е станало лошо, там са повръщали. Главният говорител на Пирогов, където са приети, Мария Пойразова, описва ситуацията по следния драматичен начин. Така, при момчето състоянието е ту много емоционален, ту много превъзбуден, ту става много спокоен, рязко изведнъж. А момичетата като цяло са по-отпуснати. Значи, първо искам да благодаря на госпожа Пойразова за това прекрасно описание на природния феномен на пушване. Второ, за момчето, сега какво значи това? Ту много превъзбуден, ту спокоен. Каква е тая трева? Той баси напушен ли или има менопауза? Но, искам да кажа деца. Това е специално за малките наркоманчета, които ме гледат. Има начин как да се излезе от тази ситуация. Трябва просто да сте малко по-романтични. Чуйте следната балада за тревата. Пак скучая в час от мъка, ще се счупя. Ами трябват джобни Xbox да си купя. Нашите нямат кинти, щото се развеждат. А аз съм голям и към дядо Коледа не поглеждам. Тегъв ми е живота на 15. Аз мразя всички, особено дъртите на под 20. Искам цял ден само порно да гледам. Дори в автобуса без да се огледам. Аз искам да пуша трева. Аз искам да пуша трева. Аз искам да пуша трева. Но повръщам сега. До вчера аз бях в детската градина, а днес съм с мустак от мъх и паяжина. Дори и гласът ми възмъжава, само мозъка ми изостава. Приятелка си има от година, исках да й кажа, но тя се спомена. Няма с кого аз да споделя моята тъга. Аз искам да пуша трева. Аз искам да пуша трева. Аз искам да пуша трева, но ще повръщам сега. Но всичко ще е наред, аз знам. Ще стана професионален наркоман. Семейството ми ще иска да ме отрови, но аз ще имам бездомни приятели нови. Работа трудно ще си намеря, камо ли да се оженя, докато пуша поне няма да ми е зле. Аз искам да пуша трева. Аз искам да пуша трева. Аз искам да пуша трева, но ще връщам сега. Извиня, малко закъснях. Стефчо, достатъчно.
Благодаря, че останахте до края. Ако все още ни гледате, значи или имате много свободно време, или е 2075 година и ме пускат в затвор в Северна Корея, за което се извинявам. Но искам да ви кажа, че аз съм много щастлив, много се радвам от това как се получи епизода и на публиката и хареса също. Затова искам да обявя специален конкурс. Ще поканя двама произволно избрани зрители на шоуто да участват в заснимането на следващия епизод. Стига само да отговорите на един въпрос. Въпросът е следния. Ако сте гледали внимателно шоуто, ще забележите, че в този епизод аз свирих на един инструмент. Въпросът е какъв е инструмента? А. Отверка. Б. Свободен или комбинирано-хлоров, високогамов, портабилен фотометър HI97634. Или С. Китара. Отговорите можете да напишете в коментарите долу или на Facebook страницата до сряда, когато ще обявя победителите. Благодаря.